Я продължавам пред. Обаче Октай продължава. Октай, къде е колелото? Да. Хайде, Армона. Това е яко да караш колело под водата. Карай ти. Изпитай ова вечерта. Не искам. Чисто нови колелца. А, но изпит ги такти. Може ли да Жени, вие клип ще направите? Още някой, ако ме попита... Ай, стара Октай. Снимките и клипчетата, нали? Ще ги гледаме. Снимките и клипчетата, нали? Ще ги гледаме. После. Да. Горкото колело? Още един няма тук. Те не е под него. Да. Под него е. Не. Е. Октай. Къде е колелото? Тай няма. Ето под него е ти казвам. Бе, да. Въртите. Той го дърпа. Да, ма е под него. Изпитай ги стенги. Съда, сен към кира. Хаде ва, стенгиржа. Хаде ге. Изпитам ли стенгирда е тапло?